Здрасти, татко! Ей, здравейте! Толкова се радвам да ви видя. Ужасно ми липсвахте. И също ни липсваше. Съжалявам, че закъсняхме. Чакахме Букър да разреши мистерията, коя е най-нелепата шапка в света. Внимание! Тя е тази на главата му. Виж какво! Точно това е шапката, носена от великия Шерлок Холмс. И момчето, от което я купих, каза, че изглеждам доста привлекателно. Привлекателни бяха само 50-те ти паунда. Алис, какво мислиш за двореца? Представиш ли си да израснеш тук, с слуги, които се грижат за всяко твое желание, да бъдеш глезена, както не си мечтала? Алис, дръж ми чантата. И да загърбя чудния блясък на ежедневието си. Здравейте, господине. Чудех се, това ли е опашката за бижутата? Ехо. Пухкава шапка, на теб говоря. Рейвен! Това е охраната на двореца. Без значение какво правиш или казваш, те не могат да отговарят. Ха-ха! Приемам това! Това не е предизвикателство. Тогава защо просто го приех? Хей, сър, виждам, че перуката ви е изкривена. Моята накриво ли е? Добър си. Казвам ти, способността ми за наблюдение е по-силна от всякога, откакто купих тази шапка. Нищо не ми обягва. Казвам, старче, изглежда не мога да намеря херцогиня Клементайн. Страхувам се, че е изчезнала. И съм напълно обезпокоен от това. Всичко, от което се нуждая, е мистерия. Изчезналата херцогиня! Разбира се, изчезнала херцогиня, изгубено куче, так му започвам като детектив. Ще поема всеки случай. Сериозно ли, мъжки? Всеки друг ще има нужда от дубльор за това. В случай, че се чудиш, човекът, който те търсеше, го няма. Ой, чудесно е, че го казваш, но цял следобед се опитвам да избягам от този зверски човек. Гледай ти! Изглеждаш точно като... мен! Е, освен, че ти си херцогиня, а аз долетях тук в скута на Леля, защото тя се стисна за билет. Признавам, приликата наистина е удивителна. Защо се криеш под масата? Моят ужасен економ Рафарти ме държи в най-уморителния график. За начало кралския фризьор, после кралският маникюрист. След това още една проба на рокля преди да отида на кралското парти. Хвалиш ли се или се оплакваш? Трудно е да се каже. Все пак, звучи по-добре, отколкото да те влачат до всеки туристически обект в града. Идвала съм в Лондон поне 100 пъти и никога не съм излизала извън двореца. Бих искал да прекарам твоя ден. Чакай. Говориш ли с американски акцент? Как е, семейство? Разбийте бутона за абониране. Това ще свърши работа. Ей, къде ли е Алис? Казваш, че Алис е изчезнала? Играта започва. Каква игра? Намерих я. Ужас! Дори нямах възможност да използвам гигантската си лупа. Алис, не се отделя. Имаме само 5 минути да видим бижутата и после тръгваме към Тауър Бридж. Брилянтно! Винаги съм искал да видя Тауър Бридж! О, знам какво правиш, разбирам. Правиш се на развълнувана за забележителностите, за да не си навлечеш проблеми, че изчезна. Умно! Харесва ми! И аз те харесвам, мое американско семейство! Това е странно, недей така. Държиш се странно, недей. Добре, време е за бижутата! Ето ви, ваша светлост. Търсих ви навсякъде. Трябва да ви върнем обратно в кралските покои. Предстои ви цял ден глезоти. Какво стоим тук и чакаме? Искам да кажа, водете ме, сър.